приказка с главнога. Вместо Боб пише Боб. Хладен ли е, хайде ли, да и буквите яде. Но веднъж сънува с... И като вълчан пазаря, право го насъд сърказа. Гледа Киро, съд страхотен се намира. Ето родният език, тук е съдия велик, а учебниците горе сядат като прокурори. Съдията звънка и навлизат в миг отвън писъмца и запетаи, букви главни, знаци славни, удивителни, въпросителни, двоеточия, многоточия. Идват мислите несвързани, идват думите превързани, идват грешките в ръцете, обещават писъмцете. Начат с дълги изречения и домашни упражнения, като че ли бой ранени, отмъстило зачернени, криви букви се събират, на бастуни се копират и тъмнеят от страна. О, влачета от петна! Казва съдията важен. Нека всеки се изкаже. За какво ли го точат? За какво ли го точат? Идейки учени слагат, и с това ни той излага. Вънкът мислите несвързани. Куша денки, аз бери. Ти го разбери, плача думи с бин превързани. Кир, ми, нас, осакати, Бога трябва да плати. Запетата изкочи, тънкия си глас проточи. Смеят се на нас децата, че не сме си по местата. Заприказва с увлечение, дълго изречение. Ние сме най-добрите и умни деца от втори и трети клас, които участват в клуб български традиции, защото искаме да се запознаем с празниците и обичаите на българите. И да... Ви, че ме заболя главата! Толкова моли за сочка. Но как да спраш? Аз нямам точка. Дигнал рука във глава, в страшни дела. Кой ме пише грешно лъв? Дайте да го лъпна. Глъв! С къгъста важна иде шапка на челото с данска чанка под крилото. Добър ден! Какво желаете? Моля, думата ми дай. Добре, говорете. Кирчове, не корете, аз дори ще го повтаря и с сърце ще го подаря, че защо да се оплаквам, по-добро е не очаквам. Пише Кирчо с малка, а пък с главнога. Тая работа е славна. Аз чу какво съм рад. Щом излезе тя, и хоп, дозначава плашен бог. Тя го попе, глухти се. Зло ме сполетя, братя. Той не знае правописа. Вместо Бог иска да яде на обед поп. Телефонът в миг заплака. Наскърби ме Кирчо, на телефона.
Той стои без наказание, що ме Кирчо без желание. Да се учи, то от живота да се получи. Въпросителната пита, разтревожена съдита. Аз задавам тук въпрос. Що ме Кирчо толкова спроси? Да не учи книжките, а ги гризат мишките. То да стори прокурора, го не прати в затвора. Да отиде го затвора, тръпне Кирчо пред съда. Каква ми зла беда? И сънува. И вълнува. Драги съд, драги съд, ще се уча други път. Драги съд, ще се уча други път. Драги съд, ще се уча други път. Щом очите си отвори, Кирчо скочи да говори. Чуйте вие, мили сладки. Чуйте вие, мили сладки, мои книги и тетрадки ще се уча, обещавам, в писането ще внимавам. Дайте всички удивителни и добрички въпросителни. Пак в тетрадката елате. Заемете си местата. Двоеточие, многоточие, няма аз да ви излагам. Запетая, точка в края, дето трябва ще ви слагам. С Ф лъбъни ще нервирам, няма поп да ви